Втора част от историята на моето първо раждане. Продължаваме. На този етап бях на 3 см. Влади, мъжа ми и дулата бяха в стаята. Акушерките идваха от време на време да ми проверяват тоновете. Лекара влизаше от време на време и проверяваше и той как седат нещата. Използвахме какви ли не трикове, най-вече ме облекчаваше натиск отзад на кръста, ме притискаха с длани, ползвахме ребозо, това е един шал, който взима от тежеста на корема и се чувствах по-добре. Най-хубаво ми беше обаче да съм на топката за раждане, облегната на леглото напред и правех такива кръгове с таза, които наместваха бебето все по-надолу и все по-надолу. Лекаря по едно време дойде и каза, дай да проверим пак разкритието. На този етап си помислих, че вече трябва да съм поне 6-7 см. Обаче не, той каза, още си на 3. Я чакай малко, искам да проверя разкритието по време на контракция. Хора, това беше, може би, най-болезнената проверка на разкритие, но си заслужаваше, защото той каза, ти си вече на 8 или 9 см. Не си спомням, но беше много-много по-напред. По време на самата контракция. По време на този преглед не знам той ли го направи, естествено ли стана, но това няма никакво значение. Ми се спукаха водите и това забърза още повече процеса. В следващия момент аз и дулата бяхме в банята. Аз бях седнала на туалетната чиния, тя ме поливаше с топла вода, когато започнах да усещам напъни. Тя веднага усети в тона ми, че нещо се е променило и ме попита, ти напъни ли почваш да усещаш? И аз казах, да. Тя каза ми, супер, много добре. Звънна на акушерките, те започнаха да пълнат ваната в родилното и така няколко минути по-късно вече бяхме в родилното с една топла вана, пълна само за мен яя. Акушерките на този етап продължаваха да мерят тоновете на бебето, продължавах да сменям позиции както ми е удобно, но по едно време просто излязох от ваната, така го усетих, така и стана. Отидох на едно легло, на 4 крака, както се казва, кучешката, и по този начин му хванах цаката. Усетих как бебето слиза все по-надолу и по-надолу. Получавах изключително полезни съвети и от акушерките, и от дулата, която правеше снимки през цялото време. Както и от доктора, който каза, има и предвид, че бебето е с два пъти увита пъпна връв. Като имаш контракция, просто давай, бутай. И така няколко напъна по-късно, Ая се озовава в ръцете ми. Трябва да ви кажа, че да, не съм правила нещо по-болезнено, обаче удовлетворението от това да родиш по този начин няма по-хубаво нещо. С подкрепата на мъжа ми, с подкрепата на лекаря ми, с подкрепата на двете акушерки и дулата. Без тях нямаше да се справя със сигурност. Затова сега искам да повторим това раждане, като се надявам да е по-бързичко този път. Но, жени, ако имате някакви притеснения, че няма да се справите, не е вярно. Ние го можем. Ние сме родени да можем да раждаме. Така че, ако нямате някаква предпоставка за секцио, просто намерете екипа, който да му се доверите и просто се впуснете в това приключение, наречено раждане. Аз раждах 11 часа и половина по спомен. Без опойка. И пак искам да го повторя. Това е.